sumata od 400 eur od nego, koja je nego dosta poveće. I dva majstora, dvaja vade muci, sa znatnike na psički. Da živi zdrav, dva je darba od Gospod. 150 eur od vade muci. Od djadoto Pečo, ali Pečo. Zeta Mari, kod je Vavijena ne se napravil pozdrav. Ajde, Paragium će ja. Paragium, sodi. Oh,
Предавам моите колеги, Ражане, Пачанака, Миро. Две ставки, 50 лева. И Никата Чурово. Ириско. 150 лева, Пиринка, да живи здрав. Айде, Валио. И се става 10 лева. Това е от Господ, който ще живи здрав и продължаваме с Силвестър. От Силвестър сумата от 150 лева. Хайде, Господ. От Господ 150 лева. Айде, Марио! Ела,
Kovačom. Yes, mamo, yes, mamo! Ajde! Najstaro Lazare,
започва с тонема и ще ма петри си държава. Is
Hai haide spasă, Vasco, haide pasă-ne, haide papa, e așa. Colegi, zdravo, cunoșteamă și m-am dat la rapanete, zdravo.
парички. От името на Филип и Валина, които са в Гърция, изпратиха сумата от 400 лева. От Филип и Валина. А те бари Гърция, Джорджи, Ники, Стило. За Филип! А ти бари Гърция, о Филип Джама. Thank you.
Васко, за кое вади? Гости, които са лъжили Васко. И всички гости, които са лъжили Васко. Ай, новата на фикер. Айде, един по-вкъв човек да игра по парята. Ама, те слушате, здравейте, Росени. Я же не правда!
за близнеца лично, за Лазар, за Марян, и Маряна, и Марин. Marine, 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 oi Marine,
Имитирам те, брат, виж. Това човек е легенда, брат. Който изкара 20 бора пиш. На времето, това беше на времето, когато бях малък. Това беше когато бях на 16 години. Майтака съм. Абе, който си имал, пак ще има, казвам, да знаеш. И няма и мал, и пак ще има. Той курвар голям. Твоите пари минаха през мене и през казиното. И през курвите. И през деталини. Значи от Илян специално личен поздрав. И шалла байлана парменджи се обедава специално лично поздрав. За магазинера. За Мариан, за добри магазинерите. За Аничка, за ваша магазинерка. Да. Яша. Значи Ани го поддържа. Цигарки, творба, който се трябва там всичко точно. Човека е с добро сърце и си признава. Трябва няма чиста. Ако не дам къде да мога да пусна. За фирма? Елиц. Пускай, Джоджи. За Васко. Виновника. И за Милян шефа. Амари фирма. Лазар дава зори, Васко дава зори, Иван дава зори.
Ajunge, suri. Da, spune muzica ta.